Touch. Предаване за екстремна музика. Всяка неделя и сряда от 22 часа по Box TV. Тогава почваме. Thank you.
Здравейте, вие гледате Fire Stage. Днес съм си отвлякла момчетата от Past Redemption. Това е една група, която съществува всъщност от доста стабилно време. Свирите още от 92-а. Ако може да се представите. Здравейте, аз съм Сашо. Съм вокали и китара в Past Redemption. Аз съм Антуан, аз съм китара и чат-пад вокали от Past Redemption. Стефан съм, аз барабани. И разбира се, последно баса на Митака. Като каква порода бихте се определили? Какъв е стила на музиката, която свирите точно? Ами стила през годините е утвърден като grindcore и death metal, old school death metal даже може да се каже. Съвсем спокойно. А всъщност това ли е музиката, която всеки един от вас може да определи като любим стил и всъщност стила, който най-много слушате в свободното си време като личен избор? И лично аз не, по-скоро траша и дет ориентиран съм, но слушам всякакви стилове, които влизат в определението метал. И аз слушам предимно брутал дет метал и грандкор. Може би това са ми любимите стилове за слушане и за свирене. Общо, ето всички слушаме, мисля, че различни неща, но най-вече дет и гранд, разбира се, с трашока на Сандей, дета на Стефан, брутал ти си такъв, аз слушам и повече и хеви от време на време. Но това е общо взето, всички сме различни типове хора. А значи общо взето една мешаница с голяма културна богатост. Всъщност, как вие преоткрихте метала като музика? Какъв беше първият ви сблъсък с него и как всъщност започнахте да го слушате? Аз като най-млад. Ми, не знам, от малък слушам рок в колата, бащата е пускал ACDC и такива неща. Метал почнах от първи клас с Металика, разбира се. После открих Slayer и от тогава тежко и така. Ами аз почнах да слушам метал всъщност на 3 години, като по случайност намерих една касетка на улицата на немската група Darkness, които свират old school trash, без да разбера каква е тая музика. Доста така плашеше моите родители, като си я пусках на слушалки, но мен пък ме забавляваше тяхната реакция. Естествено, нищо не разбирах тогава и минах през много катарзиси от old school rap в годините, които това се слуша основно, през Prodigy, след това Rammstein, тъй като беше много вървежна музика, минахме през електронната вълна и в един момент просто си казаха, що се занимаваш с глупости, а дай си слушаме метал и някаква музика, която поне може да я изсвириме. И може да има и ноти в нея, не просто някой натиска копчета на клавиатурата. Та, в общи линии така. Да, значи, всъщност и вие самите утвърдявате този стил през годините. We'll be right back.
да ми кажете по какъв начин бихте казали, че сте допринесли за българската метал сцена? С оригинални. Мисля, че стъпите. Толкова отдавна беше, че съм забрал. Все пак сме едни от първите и вече особено аз съм така доста възрастен и надявам се младите пичове да се надъхват, щом ние го правим, значи колкото повече, толкова повече. И така. Ако искам да кажа нещо? Не, просто посегнах без да искам. Помислих, че държи бира, но няма значение. Надявам се все повече и повече млади хора да се свират, да слушаме метал, защото вече знаем, че така наречения музикален бизнес е доста, доста по-различен от метала, който се слуша, разбира се, особено в България. Но мисля, че трябва да се продължава и младите хора да свират. Най-важното е да свират много. Ah!
Предаване за екстремна музика. Всяка неделя и сряда от 22 часа по Box TV. За толкова много време, кои може да кажете, че са най-големите трудности, които сте срещали като в творчески процес, разбира се, и битови затруднения, тъй като България не предлага най-добрите условия за творци като цяло. И също така и най-различни емоционални застои, ментални. Трудности, разбира се, имал много през... Аз, между другото, съм от вече почти 20 години с малко прекъсване в бандата. Трудности, разбира се, имал много с различни хора, неразбирателство и така нататък. Разбира се, тук свирени трудности. Не може да си изкарат, разбира се, пари. Всичко е на мускули, го правиме. Стефан, да кажеш нещо? Какво да кажа? Факт е, че колко години вече не мога да запишем албума. Трудности има, да. Но пък нещата потръгнаха. Попаднахме вече и на... Много дълго време не можахме да намерим втора китара. Но ето този младеж се намери от нищото. Адски си допаднахме и мога смело да твърдя, че вече всичко е записано за новия ни албум. И тая година ще има. Ще има пети албум на Past Redemption. И така, това от мен. Кажете повече за новия албум, докъде сте стигнали с творческия процес, някакви интересни случки също, насоченост цялостна на албума. И тук може би аз трябва да поговоря малко повече, тъй като основно аз съм композитор на всичко и аз съм този, който пише текстовете за всички песни. Насоки множество, аз съм в групата от 8 години, мисля. И първоначално почнахме с идеите на предишния китарист, който е титуляран от създаването на групата почти. Много от идеите са включени в този албум, други от идеите отпаднаха в един момент, а трети ми отнеха може би 5 години, за да ги преформатирам по съвсем различен начин, тъй като просто не бяха, не пасваха с мене и трябваше да ги направя доста по... различни. Като трудности по създаване на албума има ужасно много, особено това, че ние работиме ежедневно и ние не работиме като музиканти в България, както знаете, с музика пари много трудно, освен ако не сме в едни доста по-мазни стилове, които изискват тръскане върху маса и штракане с пръсти. Относно процеса като етап, в момента сме на финалните фази, записано е 90% от всичко, остават много малко неща.
и минаваме процеса на едит, така наречен, след който вече ще търсим къде да се миксира и мастерира, но това ще бъде някъде на запад, тъй като в ежедневното ни слушане на български групи и нашия личен опит, смятаме, че за да звучат нещата и да са в пробиваем стил някъде навънка и на запад, трябва просто да мине целият този процес по миксиране и мастериране някъде навънка при хора, които се занимават с такава музика, тъй като знаете, в България с екстремна музика се занимават много малко хора и е много малък опитът на хората зад пулта, без да омалуважавам работата им, просто това, което правят на запад като ежедневна работа, е повече отколкото това, което при нас се случва за 10 години. Възможно ли е да назовете конкретни групи, на които можем да кажем, че сте последователи, най-вече от които е повлиян последният ви албум, или по-точно е доста по-индивидуална, специфична, свободна ваша си стилистика? При условие, че това е петия албум на групата, мисля, че отдавна групата си оформила своя собствен стил, така че този албум е Past Redemption като стил. Но, тъй като както преди малко стана ясно, ние слушаме доста различни музики и всеки от нас има различен поглед върху музиката, съответно стиловете се преплитат и не е само класически олдскул дед метал или грайндкор, но има доста препратки към други стилове. Доста по-различен от някои неща, от някои от старите неща е много близък до тях, някои от по-новите е също доста близък. Просто е Past Redemption. Какво е посланието, което искате да предадете на вашите слушатели и на по-младото поколение и изобщо на цялата сцена, която е само ваша? Ами като цяло да си живеем живота, без да се замисляме за по-тежките неща, без да им отдаваме такова внимание. По-скоро да обърнем внимание на това, което е хубаво около нас, това, което може да ни даде някаква
позитивна емоция. Ако искаш позитивната емоция да я вземеш от някакъв бесен мошпит по време на концерт, да, добре си дошъл, ела, заповядай, ние сме концертна група и правим точно това заради това. А, това много сериозни неща ни задавате послание. Няма послание, забавляваме се и това е купоната, че е то ясно, че друго няма за какво да говорим, това е музика. Чак послание. Текстовете са сигурно някакви много дълбоки, ето ги пише Сашо. Има материал. Що има материал, посланието трябва да ги преведете, да ги видим. Ето Стефан ще каже едно послание за младите. Да слушат метал. Това е посланието ми. Повече и повече млади хорица да слушат метал. Другите неща не са за ефир, на които искам да кажа, така че следващи. Имаш ли какво да кажеш ти като послание? Да си живи. Ти нямаш послание, да си жив и здрав, да. Посланието да сте живи и здрави. Всъщност, откъде идва целият пламък и откъде се ражда творчеството и идеите? От самите нас, ние преди всичко сме приятели, след това сме колеги. В репетиционната е купон. Кеф ни е да се виждаме, кеф ни е да работиме заедно. И така се получава и това, което правиме. Да. Химията наистина, както каза Стефан, е от между нас и в репетиционната, като слеземе, общо взето първи един час, винаги е говорене и пиене на бира. И... Малко. Какво? Малко бира вече, да. Няма как, на години станахме, не може вече да изпиваме тия количества, които ни се полагаха на времето. Ай, други неща се обаждат вече. Но умеем да се забавляваме помежду си, приятели сме. И мисля, че това е най-важното в един такъв колектив, който трябва да бъде една група. Всички сме семейни, нали, всички отделяме, имаме и други задължения, но когато сме заедно, сме си заедно. Може би само за секунда върна всъщност къде, откъде идва идеята за всичките неща, което беше всъщност и темата на въпроса. Реално ние живеем в България. Едно място, за което спокойно може да кажем, че важи китайското проклятие, дано живееш в интересни времена. И ако тук не намираш ти идеи от ежедневието си, които да те вдъхновят, да излееш своя протест, своята агресия, ако трябва даже, така че после да можеш да се прибереш спокойно вкъщи, при семейството си и да няма това напрежение, което се натрупва ежедневно във всеки от нас. Смятам, че просто е идеалният начин да канализираме всички тези неща.
трябва да кажем? Ние сме Past Redemption, вие гледате Firstage! Неща, които биха грабнали всеки слушател, не само фен на грайндкора и на олдскул дед метала, не само фен на бързите пасажи в музиката и бас битовете, от които изобилства албума, но и малко по-различни неща също са втъкани в него. Със сигурност има интересно за всеки един слушател, който се интересува от екстремна музика. А горе-долу кога и къде може да го намерим и очакваме? Ами кога и къде, естествено, зависи от ситуацията, в която живеем. България, заплати и това как ще бъде намерено финансиране за неговото издаване, дали ще бъде намерен подходящия лейбъл, който би желал да издаде при нашите условия съответният албум. Съответно, времето зависи изцяло от това. Всъщност... Чакайте, стоп! Слав, повече няма да правя така, извинявай.